Уважаеми зрители, присъединяваме се и по другия ни канал, за да имате удоволствието да наблюдавате и да чуете най-интересните отзиви. Разбира се, ще излъчим пряко и церемонията по награждаването. Тони Велков ми прави компания вече доста време. Господин Велков, адмирации за тези, които спечелих футболистите на ЦСКА. Поздравления и за загубилите отбора на Монтана, защото мисля, че беше достоен съперник. Много достоен съперник. Мисля си, че днес Монтана се утвърди действително като турнирен боец и въпреки всичките проблеми в първенството на България с резултатите, които има, доказа, че може да се бори мъжки и да даде достоен отпор на един така отбор по ЦСКА. Големия победител обаче е ЦСКА, честито на печелившите, както се казва, но знаем, че в ЦСКА винаги имало напрежение, ако се върнем в годините назад. Сякаш през този сезон за първи път ръководство, футболисти, фенове са като един много здрав и силен умрук. Аз мисля, че това обединение в момента прави ЦСКА да бъде много по-привлекателен от този ЦСКА, който наблюдавахме в професионалния футбол последните години с всичките неразбори около клуба. И в момента този ЦСКА изглежда много по-чист от времето, което ние го помним в последните години. Можем да погледнем част от най-интересните ситуации, да речем гола, с който ЦСКА спечели. Тези излучени ситуации във футбол явно Христо Янев работи много заедно с Владо Манчев по време на тренировъчните занимания. Видяхме, че имаше поне 5 случая, в които ЦСКА подходи с тези излучени положения. Така падна и гола. Те имат изпълнители за подобно изпълнение и мисля, че освен гола, ЦСКА може да отбележи още поне 2 попадения от подобни ситуации. Така че голмайстора Маламов, който наблюдаваме в момента, можеше да се прибере с 3 гола, като 2 от тях щяха да са точно от същата ситуация. Да, през второто по време имаше 2 възможности за Маламов, за тях ще си говорим след малко. Центриране тук на близката града, Маламов заходи зад всички футболисти на далечната и успя да изпрати с глава топката в мрежата. Този гол ще се запомни, защото такъв финал с отбори, които единият за първи път на финал, другият така или иначе от 2 група печели Купата на България, мисля, че е запомнящо се. Хайде заедно с вас да погледнем церемонията по награждаването. Виктор Врачев, който имаше удоволствие да коментира, застава и сега пред микрофона. Току-що длъжностните лица взеха своите медали за това, че участваха в 76-тото издание на финала в турнира за Купата на България. Сега идва ред на загубилите. Йордан Тодоров с капитанската лента и с изобили от успехи в кариерата си. Сега обаче от губещата страна Христо Иванов, вратаря, титулярния страж и капитан на Монтана, не игра в тази среща, защото пред него бе предпочетен Ивайло Василев. Надил Еженави също получи своя медал от това. Ивайло Василев. Монтана игра повече от достойно, даде страхотен отпор на ЦСКА и създаде положение да се разпише поне веднъж. Този двубой съвсем спокойно можеше да отиде дори в добавено време. Малко не стигна на Монтана в тази среща, като че ли тимът успя да загърби шампионатните си неволи и в тези 90 минути на стадион Васил Левски да покаже, че всъщност е доста класен състав, изпълнен с футболисти, които са вдигали много титли и много купи. Един от тях Станислав Генчев, който пропусна възможността с 4-ти различен отбор да вдигне Купата на България. Христофор Купчев, един от талантливите бранители в А група. Иван Коконов, който през миналата година бе истински щастлив, когато взе Купата на България с тима на Черно море, побеждавайки по възможно най-драматичния начин Левски в двубоя за трофея, който тогава се игра в Бургас. Георги Пашов, Иван Стоянов, бившия футболист на ЦСКА. Сега всеки от тях в ролята на финалист, но не и в ролята на победител. Предстои треньорският щаб на Монтана да вземе сребърните си медали за усилията, които тимът положи в тази среща. Сега обаче от тук насетне всички мисли на монтанци би трябвало да бъдат насочени към това тимът да си осигури
елитния статут и през следващия сезон. Да, предстои двубой с Славия, той обаче не е важен за Монтана. Важно е това, което следва в Стара Загора. На стадиона на Верея, Трейс Арена, ще се проведе прекият сблъсък между Монтана и Поморие и някой от двата отбора през следващия сезон ще попълни А-група. Как ще изглежда А-група през следващия сезон, ще разберем съвсем скоро. Със сигурност това, че А-група през следващия сезон ще бъде с доста повече от тези 9 отбора, които завършват кампанията сега. А пък сега погледите са насочени към героите в червено, публика и футболисти, които заедно извървяха един от най-дългите, един от най-изтощителните, един от най-тежките сега двубой, като цяло път, който започна още в самото начало на сезона, когато ЦСКА се изправи срещу аматьорския София 2010. Имах удоволствието да коментирам и онази среща, началото на ЦСКА, по пътя към това приключение, което завърши с един мечтан приказен финал. Тогава ЦСКА спечели с 4-1 и това бе двубой, в който ЦСКА допусна едното от двете попадения, които тимът инкасира през целия си път, през всички 10 двубоя до тук, до мига, в който Червена България ще ликува. След това дойде един много труден успех срещу Септември, за да се стигне до междуобластните квалификации. Там вече стана по-лесно. 11-0 срещу Сарая и 5-0 срещу Ботев и Ихтиман, за да може ЦСКА да стигне до основната фаза на турнира. Първият съперник на 16 на финалите бе Нефтохимик. Преслав Йорданов, Самир Аяси и Боби Галчев се разписаха, докато ЦСКА спечели с 3-1. Дойде ред на визита в Плевен на Спартак с 2 гола на момчето, направил започнало своя футболен път именно в този град. Преслав Йорданов, ЦСКА спечели с 2-0. На стадион Българска армия бе победен Созопол на четвъртфиналите с нови 2 гола на Преслав Йорданов и едно попадение на Момчил Цветанов, за да дойдат и двете битки срещу Берое в полуфиналите. Първо в Стара Загора Самир Аяс и Боби Галчев вкараха в реванша. Преслав Йорданов и Николай Цветков се разписаха, докато ЦСКА вкара 4 безответни попадения в двата мача. И сега в двубоя за трофея още една суха мрежа, още една победа. И ЦСКА ще приключи участието си в турнира за Купата на България през сезон 2015-2016 с 10 победи при голова разлика 34-2. Кажете ви, има ли по-достоен тим, който да се окичи с златните медали и да вдигне големия трофей? Александър Бранеков пропуснал по-голямата част от този сезон заради много тежка контузия в коляното със своята дъщеричка. И той част, както и ветерана Стоян Колев, от всичко това, което ЦСКА направи, за да дойде ред сега на големия герой. Само на 37 години Христо Янев стана 51-ият треньор, извел тим до Националната купа, за да се нареди до легенди като Крум Милев, като Димитър Пенев, като Стоян Орманджиев, като Никола Ковачев, като доктор Стефан Бошков, като Цветан Йончев, Георги Василев, Пламен Марков. Това, което ЦСКА направи през този сезон, бе нещо наистина забележително. И го повтаряме толкова много пъти, защото ЦСКА го направи със своите юноши и с местни момчета. Съвсем след малко ще дойде и мигът на чистия неподправен триумф, на отплатата за всички тези усилия, които положиха футболистите и целият треньорски щаб в червено. Въпреки всички неразбори около този отбор, той отново, както винаги, сякаш е орисан да печели, направи го и сега, във възможно най-трудната ситуация. Борис Галчев дига Купата на България, ЦСКА е носителя на трофея. Само ЦСКА! 2016. Датата 24 май 2016 година със сигурност ще остане с златни букви в историята на славния армейски клуб,
Защото при тези обстоятелства този човек повярва на тези момчета, създаде им условията и те не го подведоха. Какво ще се случи от тук насетне? Нека всички от БФС да решават. Но когато погледнем този стадион, мисля, че е ясно къде трябва да играе ЦСКА. Там, където са най-големите отбори в България. А с подобни юноши, с подобен талант, като че ли ЦСКА поставя основите на нещо друго. Нещо, към което и другите отбори трябва да погледнат. Защото когато разчиташ на 11 българи и когато стигаш до подобен триумф, значи просто това е правилният път. Какво щеше да, ако в А група играеха още 10 или 12 или 14 отбора, изградени по подобен начин? Как щеше да изглежда националният ни отбор? Какво щеше да бъде нивото на първенството ни? И какъв шанс за развитие щяха да имат всички тези момчета, чиято единствена цел и единствена мечта е да играят за любимите си отбори. До момента не им се даваше шанс. На тези обаче им се даде и се стигна до тук. Нека всеки си направи съответните изводи, докато радостта остава за цяла червена България. За мен бе огромно удоволствие и огромна привилегия също така да изкоментирам този двубой за вас. Оставам ви с коментарите в нашето студио и разбира се с всички отзиви, които предстои да направим тук от стадион Васил Левски. До скоро!